Ние, децата на демокрацията, не искаме да живеем повече така. Бате Венко, Плевен, братята DJ89, децата на демокрацията. От тази държава нищо не става. Всеки мисли само да пие и да пее чакарака. Само гледайте напуснете влака, ами си стъпвайте веднага и на двата си крака. Всички младежи мислят само за едно, за ядене и пиене, и нямат никакво развитие. Това е днешното битие, но има и други начини за прогресиране. На нас младежите само ни се повтаряше: учете за да не работите, да седите в кабинетите и ръчкате компютрите. Затова всякакви станаха студенти, дори и най-малоумните пациенти. Затова става така, затова само някои имат вина. Даваш дарение и си приет без съмнение. На тати детето вече е прието, ама че е мозъка му дава на заето. Какво ни е, нали парадава момчето? Докато това продължава така, доценти, учители да мислят само за пара. Младежта, какво за младежта? Погубена е тя, погубена е тя, погубена е тя. Всеки си седи от тях и си пие ракията и гледа в на комшията чинията. Седи пред телевизора и само се оплаква и сам си го нахаква. Всеки си седи от тях и си пие ракията и гледа в на комшията чинията. Седи пред телевизора и само се оплаква и сам си го нахаква. А какво ще кажете за нашите управници, освен че са нахалници? От на Берлинската стена до сега само грабат и рушат и както си искат ни ехат. Тяхната цел беше да ни смачкат морално, но хора, не ви ли вече банално да ни тъпчат и мачкат тотално? Само да се сменят бои, като вземат властта, помежду си да делят пари. Пред камерите се плюят един на друг, а всъщност са един и същ миризлив буклук. 36 години държавата рушат, а хората само си мълчат. Крайно време е да променим света. На българина му е кодирано в кръвта да носи храбростта на вълка и яростта на лъва, Всеки си седи от тях и си пие ракията и гледа в на комшията чинията. Седи пред телевизора и само се оплаква и сам си го нахаква. Всеки си седи от тях и си пие ракията и гледа в на комшията чинията. Седи пред телевизора и само се оплаква и сам си го нахаква. На